приятели, аз съм Ванеса и в днешното клипче ще ви представя моите неща. Първо, съжалявам, че от много време не съм качвал клип, поне от няколко месеца. И така, второ, започваме към нещата. Така, първо ще започнем от този страхотен розов гребен. Той е розов и гребен. Така, той е за косата, гребен, но аз почти не го използвам, защото имам четка, която по-късно ще ви я покажа. Така, второто нещо е това, което за косата след къпане, като се подсуши леко и се напръсквате с малко. Един-два пъти се напръсквате и си го намазате на косата. Това е олио, някакво олио за коса, което съм си го взела от Avon. Тук пише, но не се вижда. Ето, Avon. Avon. Така, започваме с третото нещо. Третото нещо е лъкочистител, но обаче е празен лъкочистителът. Само кутийката ми остана и аз реших да го снимам в клипът. Такъв лъкочистител си взимам, даже някой път от по-хубавите. Но в магазина нямаше такъв, какъвто аз исках и си взех такъв лъкочистител. Така, сега тук ще видим какво има. Тук има една пила за ногти и това за махане на коричките по ногтите. Те се намират до ногти. Където порасва самия ногът. Тук някъде. И това е пилата за ногти. Не използвам чак толкова често, ама използвам. Така, само това имаше в тази чантичка. И да започваме към другите неща. Така, сега минаваме към шестото нещо. Това е огледалце. Ужасно много се трябва на него. Ето виждате на телефона. Отгоре вътре в малкия телефон. И така. Това беше всичко от моето малко, удобно, компактно огледалце. Така, сега ще започнем към тази спирала. Тя не знам на какво е, сега ще кажа. Не мога да го прочета на английски. Това пише. И тя е синя, капачката и иначе е черна. Самата спирала е черна. Самата спирала е черна. Започнаваме към другото нещо. Така, осмото нещо е един крем за лице, което много харесвам и много го използвам за лице и за булки, които сега се появяват. По лице и навсякъде. По лицето само, защото този крем е специално за лице. И мисля, че е купван от Oliflame или от Avon. Ама не съм сигурна от коя от двете. Или пък от другата, от магазин. Така, и минаваме към следващото нещо. Така, сега минаваме към деветото нещо. Така, и това е деветото нещо. Това е гланц, прикрепен с червил. Ама червилото няма да го показвам, защото е наръфно и... Че е наръфно ми направено е на нищо. Само гланца ще ви покажа. Ето. Това е малкото гланче. И то е доста компактно. За джобове, за тънки и за чантички. Така, минаваме към десетото нещо. Десетото нещо ми е парфюм. С розичка. Което реши доста приятно. Но не знам откъде съм взела. Така, това е десетото нещо и минаваме към 11-то. 11-то нещо са ми клечки за зъби. Не знаете кога можете да ми потребват с това. Винаги си ги държа в мен. Всичко държа в мен, в чантата ми. Така, 12-то нещо са ми лаковете. Този е розов. От един магазин сте ми ги взели. А този е такъв някакъв безцветен кожен цвят. Аз му викам, защото прилича на моята кожа. Много си приличаме с този особено. А с този си приличаме с устните ми. Или пък с тениската ми. Да. След това ми бяха лаковете. Ама не са ми това всички. Имам и други, но просто не можах да ги открия и да ги взема. Започваме към 13-то нещо. И това е четата ми за зъби. Това е четата ми за зъби. Тя е на Астера. И то
Бяхме ги взели от Kaufland. Я бяхме взели един път. И тази паста също така от Kaufland или от нашия магазин. И бяхме взели. Това е Астера плюс. Това ми беше паста за зъби. Но тя е сега изпразна. И най-последното нещо е сапун. Сапун, на който винаги се описва. Така, сега минаваме от сапуна. Това не беше последното. Това е последното, най-важно нещо. Не чак толкова важно, като другите неща, но е еднакво важно. Ластикът ми за коса. Винаги ми трябва да си вързвам косата, защото тя е много буйна, особено като спа. Сутринта, като се стана, съм като вещица. Така, това беше от всичко, ми приятели. Надявам се да харесате, да абонирате, също така да коментирате. Чао!